обиката. Снимали. Ментор снимали. Някой да донесе семки да работи. Някой сладък има ли? Има ли подписи? Борис, има ли? Това, което казвам, така ли така? Съм че безконаш, чукай съм жива джамба, за това си купи камка. Айде, момчета, много работите, а пък ни плащаме. Изчествайте, много плащате, ни плащаме. Айде, приемаме го. Да не плащаме! Много плащаме, много плащаме. Смятаме, че дупката е запълнена вече. Без палят, без мула. Каним някой да открие дупката. Моля да заповяда, да разреже лентата. Шампанско нямаме. Оттам насам, оттам насам. Ще сплатим данъците. Давай! Честито! Какво снимаш? За какво снимаш? Аз най-вече камерата.